Здравейте на всички, аз съм Данислав и днес ще играем Unturned с Венци. И ние сме оцелявали тук малко, както виждате инвентарито ми. Месото, Дани. Да бе, аз съм го взел всичко. Дясно. Влез. Виж. За всеки случай да взема, че не знам. И имаме такова campfire у нашата къща, ама сега ще намерим селото. Къде беше? Ето го е там. Това не е селото ни. Това е селото ни? Не е селото, на бас. Това селото ли ни? Чакай, трябва да съм видял това. Не, няма магазин. Добре, трябва да се вършим. Банана. Точно тук ли сме стигнали, това е банан. Бас да стана това. Айде, бибет, бе! Той пишат на него. Като виждате колко храна съм такова ли? Аз имам много хапчета. Той вчера аз се опитвах да се оправя едно нещо, ама днеска хамачето се опитвах да направя вчера, защото не ми работи нещо, ама сега се сетих идея ли кога беше той да види дали е в някакво парти. Той беше в парти, аз бях в този парти и той ми копира IP-то и влезе в него, в този сървър, нали те? Да, сега не е там. От планината дойдохме там. И той вчера е намерил много хапчета, кръв, храна, много неща. Нали те? Той пишат на него, бе. Еми, влиза и го преди. Аз почти излетях в планината. Чакай. Мах това. Махни камъка. Добре, изчакай. Имам пикак. Пикак. Той е назадна. Няма да сам си мисля. Колата да не тръгне. Абе, махай го. Още не е станало. Я да закарам. Как да го правим? Това стана малко сегадно. Тук не знаем къде ни къщата това. Честно, не дойдохме. Чакай, ясно? Ядай. Ядай, я се пази. Я съм тук назадна. И ми не става. Абе, стига бе. Омага. Безполицейска кола. Вече останахме. Еми, трябва да ходим пеш, да не слизай. Тупа, как се забудих точно от това? Не ти си виновен. Аз се забавя повече от стълбо, а не от камъни. Имаме ли нещо за пиене? Да. Да? Несквик. Ела, Дани, ела тук по всех кола. Още ям чипс. Само едната ми трябва. А не, две. Две за всеки. През нощта да ги такова ми искаш. Нали ще имаме парти. Тогава ще се дигне още много повече. Ето само ако стане ден, майко. Ако стане нощ, ще много гадно. Те! Изгубени сме. Чакай. Ние в... Да, на кола. Да, на кола се спомням. Наблизко сме до къщата. Идвай. Носиш ли нещо бензин?
И сега ще видя дали ми е пълно. Да, пълно ми. Затова си го напълних. А моето слъжка ти пълни колата. Айде бери, остави бери. Там. Бързо. Има гуми. Какво имаш? Мисля, че като играх далеко, колата ми показваше, че нямаше гуми. Вижте и това колко прави Blueberries. Ти идваш ли? Да. Какво да има? О, паста! Тази кола ли да напълня? Да, то няма друга ли. Дай си там, идвай! Идвай там нагоре на планината. Пак ли? Къде обикновено ли? Малко е там. Да, от там идваше. Той е там отстреляше. Да, и не там имаше една кола. Ето го гърдът ми. Това вече ни е новата женска кола. Стигнахме се до града. Ако я забравя тая кола, майка ви. Баш се скачащата кола. Ето, пристигнахме. И сега ще ви покажа What къщата ни. Чакай, дай назад. Да. Не, бегай! Зомби! Ти ма бише! Ти се осминаш, ма биш. Чакай, ще напълня тази кола с бензин. Чакай, мръдни са. Колко бензин има са? 42. Сега 67. 92. и последното пълня. И аз да си напълня моята. Да сложим... О, ще видя за хапчета. Сега ще ви покажа моята... аз пък... Аптечка! Една аптечка и тук е лекарство. Браво. Браво. Ето ни нашата къща. Тук сме сложили защита. Ето ги нашите изхабени оръжия. Да, моите изхабени оръжия. Имаш предвид. Да, на мой. Къгащите ме. Моди капич. Сега отивам в къщата ни. Само едно зомби има тук. Ще опика храната ни, чули. Добре, в магазин за храна, къде гледам само оръжие има. Може ли да ти ям? О, мляко! То ми върна цялата. 002. Епа. Готово, пейкал го. Тук моди. Това не е моди. Това няма тук да го втъкна. Аз махам той. Айде ставаш. Аз имах тук една карта, но сега не знам къде е. Намерях в полицията. Отивам в пост, там трябва, аз там си намерях един. Да, тук няма нищо. Ето и бе. Тей.
Идваш ли да ти дам храната? Ама аз съм пълен. Не ми изхвърли си нещо. Трябваше да дам малко хапчета. Само едно ми трябва. Да. Да ядем чипс. Да. Едно. За всеки. На колко кръв си? 4-4. Нате това. И това. Това малко неща да махна. Да паншолките. И сега. Тук взема и чипса и това. Те. На колко си? Чипс. Сега съм на 84. И от витамин това ще се напомниш. Те, ето ти. Колко искаш? 4 или 3? Колко е соли имаш? 7. Дайте. Моето има 6. Така че. Твоето на колко? 3. 15. Ти дадох ти. Абе, кляка ме и да ядем. Първо чипса. Чипс. На 3 ядем. Едно. Чипса, да знаеш. Не пържолките. Вали чипса бе. Там хапчетата за тебе. Аз си го изпих. Чипс. И аз пак изпих. Ама чипс. Това е моето легло, това е неговото. Не знам как да легнем на леглата, бе. Ти да може да се обмънеш да гледаш нагоре. Аха. Слата. Тук за това пистолет патроните му. Я да го пробвам дали с него ще да релоудна. Ма трябва да ти един бял пистолет. Релоудна. Честно, мен в една градица намерихме 3 такива. Не ги сега. Аз лазя. Чакай, аз за малко ще дисконектна и малко ще изследвам. Да. И как се правиш това? И да. Чипс. Намерих чипс и energy drink. Затвърдаш. Аз мисля, че нещо ще убили. Поне, че те са energy drinks, не са молди, нали? Добре, така няма нищо. Скука. Молди. Да. Всеки ходим, който повярва молди. Така, птик, молди. Как се слагаш на пистолет, на пистолет фенерче? Това е фенерч? Нали аз имам? Не по-начално. Еми. Има специално. От каната си.
бебешка шапка. Аз имах една бронирана шапка. Но не е бронирана такава шапка имах. Браво. Но си я махнах, защото и тя дет цвет е по-хубава. Я да търся тук. На мен ще кажа светеща... Искам да живеем в един брониран град. Там е пълно с хубави неща. Майче ето и за оръжие. Чакай да ти светя малко. Да, чакай аз го такова. Искам да се махнем вече в този град. Да вземем нашите хубави неща. Ма късен ден. О, та свети по-яко. Или не? О, инжекция. Да, та свети по-хубаво, я виж. Това свети по-хубаво. Ето Не. сторч. Зелено ли ти свети? Аз се взимах друг такос. Абе той. То с по-малко, значи го дропвам. Да, този го слагаме тук. Чакай. Да. Тя нощ нищо не се вижда вкъщи. Кога ще става ден? Не знам. Аз имам фенерчето, зато и се светя. Тя кожа нещо не прави, човек. Не. Не знам. Може някои хора да знаят. Ама ние не знам. Пробвах ги в крафтинг, в крафтингто и... Ама чакай, леглата не. Ти с какво се махат? Не знам. Това не мога да се махат. По-добре да... Ако... намерим други... Абе, тук да се останем, човек. Така малко тъпичко. Вече аз съм взел колко много неща. Няма нищо в фулда, някакви смолди неща само. Има такова вафла поне. Канди бар. Аз не знам, защото разбех първо такава. Ето молди. Идваш ли? Да, аз търся. Ама няма сега да ходим, защото така много ще е гадно. Охо, що бе, там е магазин. В Лония е много по-голям градът. От тук триони, шарени кръпи, някаква си хубава каска змия. Да, като твоята. Не като моята. Там само че трябва да имаш едно фенече, такава като моята. Ама тая е бунирана така. Твоята е една. И какво е ти фенерче? Тук се пада от каската, като имаш. Пък махнах също. Ще потърся тук за нещо. Там аз Ей, тези ги харесвам. Кое? Ей, те знаеш ли, що ги харесвам? Виж, тези. Ела. Гледай. Ще го сложа. Да, и после натискаш на него и то... И то ще пише отдясно. Стамината, бе! Имам кирка, имам кирка. Виж какво написах. По мен ще ми показва. Отдясно, като натиснеш F и гледаш отдясно. Видай. Светя по-хубаво. И що го правиш? Не знам. Готино е. Гледай каква стъмнината в бунираниците. Молди Orange Juice. Имаш тук. Не трябва така че. Моето това от молдото е на 2. И моето. То като се хинеш. Нали си на 100 крафа за партията? Защото... ако... да може да махна лампата.
Аз преди имах тук една карта, искам пак да я имам. Ох, кога ще стане този ден? Това пък за какво е кам? Не го знам. Да не е жълта. О, водата ми на 31. Ще взема едно така жълка. Тама ми закачи на 20. И ще изпи малко. Ще пи на малко водичка. 31. И то ми слока всичкото. Да имахме две такива ще. Тук вече няма зомбита, защото ги изпотрепахме. Ага, спомня да си напълна водичка. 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 На мен ще ми трябва. Колко вода имаш? 17. Аз имам 7. Къде си? Изпи една кола. Това там ли си ти? Да. Кой мислиш? Където ти имам? Не си там. Ето. Изпи една шоколада. Ще направя такова. Да му взема много място. Да не се маха с тези неща. Трябва да идем някакви бокуци да ги махам. Аз си махнах всички мои бокуци. Сега, ако за някой от вас не знаят как да се крафтят Campfire, това с огъня, ето как се крафти. Това просто го слагаш така. Това го слагаш така, ама ми трябва повече от това, ето. Имам повече от това. Го слагаш така и си готово. Campfire Craft. Ясно, че е там на пътя, че да се вижда. Ако видиш какво съм направил този стол. Няма на пътя да го слагам. Елай бързо вижте този стол зад него. Ето само, хай. Ето как го сложи на стола. Човек няма да се го хабя, нали ще ходим. Упс. Слушай, не точно. Виж сега сграда от пак. Ще си какво? Крафта. Ска, дясно копче. Ела ми де. Дясно копче да удари. И не можах. Ева така е. Колко място имаш в раницата си? 1, 2... Ама празни или общо? Еми, такива са всяко квадратче. 16, 18, 19, 20. Защото аз имам 16. Да, тая раница е по-добре. Ти колко имаш 16 с 4 повече? Бе, майко, кога става ден, бе? Не знам. Искаш ли да спираме видеото? Може, Еми, добре, това беше всичко от нас. Subscribe-вайте ми чанала. Той няма чанал, да знаете. Май съм ви го казвал вече. Не знам. И да, бай-бай. И оставете лайкове. Да, чао. чао.